Здравейте, приятели! Аз съм Божа, ви отново сте в моя канал. Часът е почти 6 сутринта на 21 април и започвам моя нов влог, а отново ще пътуваме. Прибрах се преди 3 дни от Исландия, но приключенията ни не спират до тук, тъй като сега отиваме на Еразъм. Но за да бъдем на този Еразъм, ние преминахме през всичко. Искам да ви кажа, че ние просто твърде много искахме да отидем там. И преминахме през абсолютно всичко. Имам предвид. Не искам да ви разказвам, защото като цяло е доста натоварващо, но да. Но хубавата част е, че най-накрая отиваме. И знаете ли какво е още по-вълнуващо за мене? А именно, че аз ще бъда тим лидера на групата ни. Точно така, приятели. Отиваме сами в Португалия. Безвъзрастен и аз имам моя собствена група. Да. Сега нека отиваме към автогарата. Отиване пътуваме с Wizz Air, навръщане с Bulgaria, но Wizz Air ни позволява само една чанта размер 40 на 30 на 20. Така че аз и моят отбор сме ограничени до това количество. Малко е малко, но се преживява. Групата е 6 човека. Групата ми е много добра и са уникални хора, така че нямам търпение да си прекарам уникално с тях. Приятели, вече сме в автобуса за София, но първо минаваме през Пловдив да вземем последния ни член от групата, Дарио. Дари не е последния член от групата, просто е тук. Да, и изгасна тока. Тук виждате Юля Тюре и тук е Никола. Айде. Няма повярвате какво стана, както започнахме с проблеми, продължаваме с проблемите. Спираме преди малко на спирката в Пловдив, където трябва да вземем Георги. И знаете ли какво става? Жената казва: не мога да ви продам билет. И оня от... Да, това му го подарих аз в Исландия. И оня от автобуса казва: аз не мога да продавам билети пък. И аз с нас се скарах и към... Просто не продайте билети. Да, нали, да, просто не трябваше билет. И в крайна сметка аз ходих, дори разпореждах хората в автобуса, казвах им къде да сядат, не гласих ги и накрая вече се освободи едно място и успяхме да купим билет на Георги. Искам вече проблемите да свършат, защото ми омръзна. Приятели, казвайте здрасти на влога! Слязохме на Експо и общо заето сега отиваме да си хванем метрото за летището. Ще изглеждам толкова убита пак, бе! Това не е моя вина. Пак, бе! Това не е моя вина. Така, 9:43, ние имаме супер много часове до полета и вече сме всички и отиваме към нашето метро. Приятели, от метрото имаме яки спонсорство от Георги. Мерси, Гоша, че винаги ме спонсорираш с дрехи. Няма какво Божи. Ядох на терминал 1, на терминал 2 и сега хванахме шатъла и вече сме на терминал 1, който се ползва по-рядко, но от тук ще си ползва такова, от тук ще си хващаме полета. Минаваме проверките хора, виждате, виждате Русева и Никола, как се взимат нещата от проверката. Ние вече останалите минахме. Така, в шатъла сме до самолета. Така, не показвам те, показвам тях. И ще ни закара шатъла към самолета. Айде. Самолета сме и за първи път летя с Wizz Air, тъй като винаги съм летяла с... Летяла съм само с австрийската линия и с Bulgaria Air, така че... Да. Приятели, знаете ли какво ще правя сега? Ще правя реакция на първото ми кацане с Wizz Air, тъй като хората винаги казват, че Ryanair и Wizz Air кацат ужасно. Сега ще направя реакция на кацането ми на Wizz Air. Тъй като вече виждаме океана на Португалия и това означава, че скоро кацаме.
Кацаме. Малко лудичък шофьора ми се струва, ама... О, чакай. Окей е. Малко е... Българско. Шаламала. Оле. Окей, минус за това. Минус за спирачките. Че язък, че му пляскахме. Приятели, каснахме в Лисабон. И, приятели, искам да ви кажа, че тъй като преди малко се свързахме с Ками, която отговаря за нас, те вече са пристигнали в селото, в града, в който ще бъдем. Но нас трябва да ни вземе автобус. И този автобус, знаете ли как ще ни чака? С името ми, с телефонния ми номер и с моя снимка. Разбира се. И ми е интересно каква снимка са ми сложили. Бозки Михайлева. Босхедара. Михайлева. Приятели, намерихме си шофьора. Знаете ли какво е моето разочарование? Че моя снимка нямаше. Беше Мисис Боги. Мисис Божи или Боги или какво беше, не помня. Но да, това е шофьора ни. Минахме половината си път и в момента почиваме на една бензиностанция. Искам да ви кажа, че аз лично заминах за Португалия с малко никакви очаквания. Да, тъй като аз просто исках да дойда да си видя приятелите. Обаче искам да ви кажа, че аз съм очарована и тая държава по пътя, по тия селските им места е толкова божи вайб, е толкова котичко и аз наистина много ми харесва. Не знам, Лисабон може би няма да е толкова божи. Лисабон е още по-прекрасен. Да, но аз определям кое е божи, а не кое е прекрасно. Да, то е божи. Така ли? Омага, добре, защото никой не ми каза, че тази държава е божи, между другото още нямам глас. Добре, така де. Хора, много е сладурско. Хора, мисля, че в момента правя големи обиди към португалците. Значи, между другото, купих се сандвич с прошуто за 3 евро. Значи, тъй като жената ми говори на португалски и аз разбирам какво ми говори, тъй като аз разбирам испански, тъй като уча испански. И аз ще отговарям на испански. И имам чувството, че това много ги обижда, но аз не мога да им отговоря по друг начин, нали, освен на английски, но тя ми е почнала разговора на испански, почнала разговора на португалски, така че това аз отговарям на нещо подобно и мисля, че това ги обиждам, но в същото време не знам. Хора, значи французите имам чувство, че ни баламосват. Гошо не знае какво се случва, но слушайте, значи имаме чувството, че махни! Преди малко Ками ни писа, че днес ще спим на различно място. Хората постоянно ни баламосват от няколко часа. Вие ще се видим чак утре, не знам си какво, не знам. Защо на Рая и пишат постоянно кога ще пристигаме. Да, и ме питат с точност кога ще пристигаме. И мен също ме питаха, защото Рая явно не им отговаря също бързо. И ние, вместо да тъжим, имаме предположението, че те ни правят парти изненада. Шизофреници са. Парти изненада, за да ни знаят за добре дошли. Тъй като ние идваме по наша воля тук, наши средства и наши всичко и наше желание. Аз няма да ям един месец след това. Аз спестявам пари за всичко това. Но да, хора, имаме парти изненада, ние сме сигурни сме и няма как да бъдем разочаровани след това, защото сме сигурни, че имаме парти изненада, това е. Хора, те наистина ни закараха в друг хотел. Хора, това или е много добре замислен пранк, или ние нямаме изненада и наистина просто... Много. Обилно. Наистина просто са прецакани за тази вечер. Аз все още вярвам, че имаме изненада. Хора, това е вечерата ни, първата ни вечера в Португалия. Покажете си. Алтино. Yes! Hi, it's me again. Божи birthday! Приятели, не сме ви влогвали особено, тъй като... Ето, между другото, днес ето ни е стаята. Аз, Юлето и Рая. Тъй като утре ще ни месец в друг хотел. Това е само за тази вечер. Но не сме ви снимали много, тъй като ходихме да си видим приятелчета, бяхме навън и после бяхме в другата стая с другите. Но сега ще лягаме и ще ви влогна повече утре. Преди да си легнем да ви апдейтна, че решихме да съединим леглата. Може да бъдем Софича, сложи дара, с нея се чувствам аз най-добре. Приятели, добро утро! Ние дойдохме в другия хотел да закусваме, тъй като закуската ни е тук пък. И днес ще се настаним тук, но да.
Jared, Gold and I love. Jordi! Morning vlog. Good morning, folk. How do I say good morning in Bulgarian? Добро утро. What? Добро утро. Dobro utro, people. Yes. Yes. Thank you, Jordi. For the vlog. For the vlog. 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 For the vlog. Say something to the vlog. Oh, hello. Bougie is pretty and I love her. Приятели, вижте, Юлята ми образи косата, отзад ми бамбелка. Дайте я Юлята. Много ни харесва тук, наистина много ни харесва. И в 10 часа почват тези нашите занимания, активитета, работи. И да, още сме тук на закуската и така е. Magenta. Приятели, в момента правим разходка из Кастело де Виде, което е градчето, в което сме всъщност. И ще ви покажа Мано. Мано! Хай! Добро утро, приятели! Днес е третия ми ден в Португалия и не сме ви снимали сутринта, обаче оправяхме, заходихме на закуска и сега минаха ни сутрешните активитета. И отиваме на обяд, обаче се чакаме целият отбор и да отиваме заедно, така че да. Хора, днес не съм ви снимала почти, но няма вярвате какво става. Излезахме от хотела, има някаква задна врата. И сега решихме тук да дойдем да си говорим. Вижда, стой. И преди, то е такова, вижте, то е заградено, няма откъде да се излезе. И ние вече решихме, че да се връщаме, защото днес е културната вечер на французите. Да, и трябва да се гримирам, и трябва да изглеждам добре, и тя също. И излизаме, ние отиваме към обратната врата и се оказа, че тя няма дръжка за излизане. И ние сега трябва да намерим как да излезем от тази задънена улица. Хора, намерихме някаква уличка. Това е хубаво май мястото. Да. Хора, умираме. Вървим пеша до съседното село, като група, нали всички. На разходка, тук е нещо, не знам, някаква църква ли гледаме какво. Такова изкачване. Щях да припадна по пътя. Нямам въздух. И да, иначе между другото, аутфитът ми днес е уникален. Толкова котич, толкова кокет. Но аз припадам. Има активитите и сега чакаме Дарио, който очевидно е облечен като жена. Мадемуазел! Приятели, днес е националния празник на Португалия и ви показах малко кадри от там. И сега сме седнали да ядем хот-дог, тъй като ние изпуснахме закуската. Но сега ще покажа какво за тях означава хот-дог. Това, приятели, трябва да се води хот-дог. На снимката има нормален хот-дог. Ура! То
ходок е ужасен. Подобие на ходок. Това е най-гадният ходок, който съм яла някога. 3 евро на вятъра. Юле, как е? Дарио? Нищо. Аз го изядох. Girls! Dinner! Няма бе хора, брекфаст е. Днес е 26 и е поредният ден, в който ям само единствено сандвич с салам и кашкавал. Всеки ден едно и също салам, кашкавал, хляб. Другата храна е гнус, не ми харесва. Хора, какво мислите за храната в Португалия? Много е вкусна. Ям киви за 10 път. Това е някак и защо всички са барана? Юле, храната в Португалия? Плодова салата, постоянно. Съгласна съм. Кажи кое е яко. Ра, какво пробваш? Не знам. О, това е много яко, искаш да пробваш? It's very nice, thank you. Много е яко. Ама какво си ма? На канела и на ванилия нещо. и канела. Да. Ама алкохол ли е? Да. Дебелко помня. Яко е. Сладичко е. Не съм е много яко. Искаш ли? Не. Малко? Не. Малко? Не. Хора, ние се тръгваме от Кастело да видя след 1 час. Дори вече е по-малко. 50 минути, 48 минути. И е много тъжничко. Дала съм в момента на приятелите ми да пишат в тефтера ми и трябва да се тръгваме. Не съм ви снимала много. Този влог е леко празен. Почти нищо не съм ви снимала дори. Имам преди това, което сте видели, е нищо. Но просто гледах да не си използвам толкова телефона, да не снимам толкова и като цяло мисля, че така беше по-добре и да. Lisa, what are you doing? Jordi, what are you doing? Bojidara. Bojidara, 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 Bojidara. Bojidara? Bojidara. The president of the France, the queen of the How do I say? А? How do I say you're pretty in Bulgarian? Ти си красива. Ти си красива. Красива си. Краставица. Не краставица. Красива си. Красива си. Yes. Боже, красива си. Thank you, Jordi. Боже, краставица. Не е краставица. Bonjour, baguette, truelle. Lisa? Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, love you. Hi, vlog. English speaking. Shh. Vlogging. Da saca duro. Hi. How do you say hi?
Здравей! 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 No, здравей! What more? Ти си баба. Ти си прост. Ти си... I forgot. Приятели, ние пътувахме вече час и 40 минути, сега имаме почивка, тъй като пътуваме към Лисабон. Спряхме и си купихме сандвич. Спряли сме на възможно, очевидно най-скъпата бензиностанция. Дадох 7 лева за този сандвич. Дано да е вкусен, изглежда вкусен и е с неща, които обичам, така че на това се надявам поне. Беше много тъжно накрая, ние много плакахме, не съм снимала естествено, но много плакахме с Рая и да. Трябва да правим малко нещата, като идем в Лисабон, тъй като нямаме чекирани билети, тъй като има някакъв проблем, не знам какъв, но и не можем да чекираме билетите, но се надявам, че на летището ще успеем, там има такива машини, така че... Приятели, не съм ви апдейтнала, но пристигнахме в Лисабон и отидохме да направим чекинга на летището. И знаете ли какво? Не стана. Не стана, отново излезе грешка и отидохме да питам човека от информацията и той каза, че сме на терминал 1 и там трябва 2 часа преди полета да направим чекинга, което е много странно. Наистина е много странно, но наистина се надявам да няма никакъв проблем и всичко да е наред. Пореден час, в който стоим на летището, като пълните просто аз ям жилибоните, изядох си чипса, тук са Рая и Никола, отзад е Георги, имаме Юлето и Дариел. И просто е много скучно, защото аз в последствие осъзнах, че полета ни не е в 10:20 тукашно време, а ние в 10:55, т.е. в 11 и ние имаме още повече време до чекирането и аз мисля да пробваме отново след малко. Просто направо хора... Ужас. Билетите, хора, за първи път имаме билети на хартия, тъй като летището на Лисабон е мега много и България. Дари си мина с кучите за плетене. Дари има ново хоби. Да, Дари има ново хоби да плете. Направи грива чай, Рая. Рая, има оплакване. Взеха ми павето. Дай модела да покажем. Модела, моля. Това е гривната, която Дариел изплете. Изглежда грозно в момента, защото не е както трябва. Сега ще обясним за павето и Георги взе за леля си, най-готината, най-уникалната шекерова паве от Кастело Давиде и му го изхвърлиха. И му го изхвърлиха. Да, взеха ми го. Значи, дръпнаха ми багажа и викат "We have a rock". И взеха камъка. А пък аз пренесох лава от Исландия. Хора, шопинга беше успешен, бил вода дори и искам да ви кажа, че сега ще ти покажа какво си купих. Купих сувенирчета и картички, тъй като аз винаги купувам картичка за себе си, за страната и общо взето това е, което ще ви кажа за сега. Дойдохме на гейта и доста така потърчахме за него и накрая дори самолета го няма все още, само дето бързахме. Но всичко е точно, най-добрите сме и това е. Юху! Да, покажи ми малко, ако може. Всички сме на борда, приятели. Така, хора, в момента кацаме и ще ви влогна и ще направим, рейтваме кацане с Bulgaria Air, както направим с Wizz, тъй като с Bulgaria Air аз винаги съм била изключително доволна, така че нека да го направим. Нямам търпение да рейтвам. Добро ще е. Да. Те пляскат.
приятели, кацнахме, Юле. Да. И сега е 5 часа и знаете ли къде отиваме? От летище София отиваме към центъра. Босхе! Ще отглеждам толкова зле на камерата ти. Отиваме да търсим денонощни Аз на моите съм по-хубава. Отиваме да търсим денонощни динери и ще разкрасиш. Да. Да. И ще ядем динери. 5 часа сутринта. Денонощните динери бяха затворени. Защо изглеждам толкова зле на твоята камера? В крайна сметка отиваме в Макдоналдс. Чакаме тук в студио. Надяваме се той поне да е отворен. Приятели, продължаваме към Макдоналдса, който знае и е гледал другите ми влогове. От София, знаете как обичам да се возя безплатно в автобусите им. Отново го направих. Продължаваме с пътя и това е. Хайде. Хора, опит 2 за храна беше неуспешен. Защото Божи вика, че денонощие не е денонощие. Хора, така пише на GPS-а. Отваря 7. 7. Да, часът в момента е 6:40. Трябва да чакаме 20 минути, в този ще имам студ. Той е куче студ. Нека да е зомби цунами. Половин час по-късно всички са щастливи с храна. Daily update. Боже, не знае къде се намираме. Изгубих ни. И хванахме автобуса, обаче в грешна посока. И сега не се усетих на време 2 км по-късно. И слизаме. И трябва да хванем друг автобус, тъй като объркахме, поне отново не платихме. И не сме губили пари, така че да. One eternity later. Една седмица по-късно аз завършвам влога. И защо го завършвам сега? Защото естествено, както винаги съм забравила да си завърша влога на време. И се налага да го завърша докато обработвам. Разгледах кадрите и не съм ви снимала много от самото ни връщане, защото телефонът ми беше блокирал тогава, но няма значение. Надявам се влогът да ви е харесал. Не съм снимала достатъчно, може да снимам много повече, но всички избрахме просто да се наслаждаваме, така че да, прекарахме си невероятно. Не съжалявам нито за момент, че отидохме и се заслужаваше всичко. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. И съвсем скоро очаквайте следващото ми приключение, което е именно най-голямата ми мечта. Така че ще се видим много скоро. По-скоро, отколкото всички очакваме. Обичам ви и до следващото видео.